Денят на българската просвета и култура и на славянската писменост, който за първи път у нас се чества в град Пловдив през 1851 година в епархийското училище Свети Свети Кирил и Методий по инициатива на Найден Геров и е съпроводен с ученическо шествие, бе тържествено отбелязан в Несева. Програмата започна в 10 часа сутринта с фанфарна музика в изпълнение на учениците от СУ Любен Каравелов и ръководител Денис Гонсалвеш. Празничното шествие под звуците на «Върви, народе възродени» и други патриотични български песни отведе събралите се хора до амфитеатъра с високо развети национални флагчета. Там кметът на града Николай Димитров поздрави гражданите. Той изтъкна в словото си, че имаме основание за високо самочувствие на този ден и че 24 май е един от най-българските празници, където засвидетелстваме почет към културата и духовността. Днес е един от най-светлите празници, национални празници на България, защото той показва нашата идентичност, показва нашето самочувствие. Дълбок поклон пред всички тези, които са работили в тази сфера. На всички, които работят в сферата на образованието, просветата, културата, желая здраве, желая вяра, желая сили и щастие от това, че вършат тази благородна професия. Щастие от това, че дават любов, дават знания на нашите деца, на поколенията на България. Честит празник! Отново на амфитеатъра се състоя превърналото се във вече традиционно награждаване на ученици и учители с принос в развитието на образованието и културата от учебните заведения на територията на община Несебър. Тази година бяха отличени 15 учители и 28 ученици. Те получиха цвете и грамота. Празничната програма продължи с фолклорни изпълнения от групата за обработен фолклор Славееви гласове от СУ Любен Каравелов с ръководител Руска Узунова. Празника на духовността намериха място и рецитали на стихотворения, посветени на светите братя Кирил и Методий в изпълнение на Ели Ангелова и Атанас Кръстев към детска театрална студия при Народно читалище Яна Лъскова 1905. Дружно виеме венци за безсмъртните предци. Днес е празник най-велик, ден на нашия език и славянските народи, ден на Кирил и Методий.